Внимание преди господин Серебратов да дойде. Здравейте, аз съм Елисавета Белобрадова и съм заместник-председател на Комисията по образование и наука в Народното събрание, както и член на Комисията по труд и социална политика. Както много от вас знаят, тези социалната политика и образованието в голяма степен вървят заедно, особено житейски, и в този смисъл на думата темата първо за образованието, след това за професионалната реализация след образованието влиза в 100% на моя професионален фокус в парламента. Ще започна с това, че така една дребна забележка. Последното заседание, и то беше общо заседание на двете комисии, на социалната и на образователната комисия, беше във връзка с законопроекта за професионалното образование, което беше представено от Министерството на образованието и науката и общо взето получи доста забележки от нас, че всъщност не засяга никакви сериозни проблеми, които трябва да засегне. Когато отвориш законопроекта и всеки законопроект има предложение, отдолу има мотиви. И от мотивите трябва да разбереш защо този, който е внесъл законопроекта, иска този законопроект. И общо взето мотивите на този законопроект бяха изпълнение по плана за възстановяване и устойчивост. Тоест, законовите промени, които в момента правим към този проект, общо взето са мотивирани не от нуждите на българското общество да еволюира по някакъв начин образованието към нещо, което наистина да се съобрази поне малко с бързо развиващото се общество, с план за възстановяване и устойчивост, което няма нищо лошо, но от друга страна е напълно недостатъчно, когато говорим за образование и за професионална реализация след образованието. В този смисъл аз бих искала да дам своите 7-8 минути на това как през годините, които са макар и малко, но общо взето започнем да развиваме идеята за това как образованието трябва да бъде изцяло съобразено с живота на хората, които те започват да водят като пълноценни граждани, пълнолетни избиратели и най-вече производители на брутен вътрешен продукт. Защото в края на краищата ние, разбира се, всички сме уникални, всички сме човешки същества, всички сме красиви сам по себе си, но също сме и производители на брутен вътрешен продукт, на който разчита държавата. Образователната ни система е построена така, че тя общо взето доста късно влиза в живота на хората в България. Това е един от всъщност най-големите проблеми на България. Следвайки още стария съветски модел, ние се запознаваме с образованието за първи път в детските градини, които някои деца даже влизат на 3 години и 9 месеца и там започват тепърва някакъв дори минимален образователен процес. Защото в България образователният процес е изключително изолирано явление, което означава първо учиш буквите, числата, после ги научаваш още по-добре, после отиваш в училище, научаваш думи, научаваш да смяташ и продължаваш нататък. В развитите общества, в което се опитваме по някакъв начин да направим хората по-бързо пригаждащи се към наистина страшно бързо развиващите се и динамични събития, образованието започва в секундата, в която се родиш. Хайде сега, разбира се, докато си при майка си първите 6-8 месеца, нали, може да си позволиш малко да се отпуснеш и да спиш повече и да ядеш. Но отивайки в яслите, това би трябвало да е първото място, където да се случат няколко неща с нашите деца. Първо, да получим първата оценка за техните двигателни, емоционални и интелектуални умения, за да видим дали нашето дете е в норма. Защото ако установим някакви отклонения, много бързо в тази възраст, в тези първи 1-2 години, те могат да бъдат наваксани. А не да обречеме детето общо взето да бъде дете с отклонение или дете с специални образователни потребности до края на образователния си процес. Това е много важна част от образователния процес, да можем да разберем къде детето ни трябва да бъде подкрепено, за да може да развие пълния си капацитет. И другото, което трябва да правим с тези деца, е да ги научим в яслата да се интересуват от света. Да питат, да пипат,
да искат да знаят и да развият тази функция по искането да знаеш. А имайте предвид, че нашата система по-скоро е склонна да научава децата да не искат да знаят, да не искат да пипат, да не пипат тук, да не ходят там, да не излизат, защото е студено, да не правят това, да не правят това. И в един момент с тази нагласа в голяма степен, голяма част от децата, кои с отклонения в развитието, кои доста стресирани така от постсоциалистическия модел, влизат в детската градина, където за пореден ден, за втори такъв момент никой не прави задължителна оценка или скрининг на техните възможности, на това дали имат някакви... Ние в... Здравейте, господин Стребратов, заповядайте. Трябва да ви видя, здрасте. Говорим си за първите години на образованието и като стигна до висшето образование, направо да се казва, ще ви предам на вас щафетата. В този смисъл на думата в детските градини отново се скъсва така възможността на децата първо да наваксаме с децата тези деца, които имат всякакви отклонения в развитието, психически, физически отклонения, където може това да се случи. За съжаление, случаите на отклонения в развитието стават все повече и повече. Все още не знаем на какви фактори се дължи. Честно казано, по-добре да не влизаме в конспирации, но фактите са тези. Дали на бързото навлизане на електронни устройства, дали е начинът на хранене, дали е качеството на въздуха. Много са нещата. Нашата система закъснява и по този параграф в голяма степен. И всъщност първия сериозен тест за едно дете, дали то въобще е пригодно и ние сме го подготвили, е в първи клас и, за съжаление, към края на първи клас. Да, към средата, в която за първи път всъщност учителите викат нищо не подозиращия родител, който много от родителите живеят в абсолютно отрицание и казват, с вашето дете нещо не е наред. Или вашето дете не се справя. Или вашето дете не се държи както трябва. И български родител за първи път след 7 години и половина разбира, че има нещо, което не е наред. Или може да сте от другите родители, които са невероятно късметли. И вашето дете е изключително послушно и прави всичко, което ви каза. И вие казвате, добре, и с това продължават нещата. Това е първият начален етап, в който ние изпускаме страшно много неща, които трябва да се направят по отношение на образованието и развитието на децата ни, така че те да са максимално подготвени за този изключително динамичен свят. Следва средното образование, в което в момента основните предизвикателства, които се опитваме да разрешим с Министерството на образованието и науката, ги знаете всички, защото образованието е една от най-обсъжданите теми в медиите и в страната. Първо учебниците. Така ги наричат хората, учебниците. Но всъщност това, което имат предвид, е учебните програми, които всъщност са далеч по-гъвкави от самите учебници. Тоест, това, което обсъждаме, не е точно това, което имаме предвид. Демек, трябва да обсъдим до каква степен учебната програма вече отговаря на изискванията, по които се движи образованието и се движи самия жив живот. В момента с Министерството на образованието и науката се опитваме да усъвременим учебните програми, а и оттам да разгледаме съдържанието на учебниците, така че децата да получат максимално познание, което да им бъде от някаква полза. Правят се и титанични усилия да се прочисти програмата от неща, които са вече може да ги намериме в Google. За 5 минути децата трябва да ги учат наизуст. Опитваме се по всякакъв начин да осъвременим. Сега ще има много средства, които ще дойдат по плана за възстановяване и устойчивост, което ще може да изградим наистина съвременни STEM стаи. Но към тези STEM стаи трябва да имаме преподаватели, трябва да имаме устойчиви процеси, които да се случат и връзки с бизнеса, който има огромно желание всъщност да помогне на българското образование да създаде съвременни процеси, с които да се извадят работещи хора, които да са щастливи и доволни, дори понякога без висше образование. Господин Стребратов, има ли хора, които са щастливи без висше образование? Много повече са щастливите без висше, отколкото с висше. Тези, които са с основно, са най-щастливите хора. Те не знаят колко много не знаят. То си има и такива проучвания.
Най-сериозният проблем, между другото, в средното образование не е първи клас. Първи клас... Не, в никакъв случай не е първи клас. Да, най-сериозният проблем е, пети клас, където тотално се сриват психически децата. Причината е много проста. Първи, четвърти, даже и преди това, са имали един учител, той е майка, баща и даже повече от тях. И изведнъж пети клас, започвайки, те, както казваше сина ми, викам, кой ти предава по математика, де да знам. Те влизат, излизат и ние вика различни. Въобще 13 души започват да им преподават пети клас и те не могат даже имената да им запомнят първата година. Точно така е. Да. Имайте предвид, че детската градина и до четвърти клас, всъщност едно дете е свикнало от 3 годишно до пети клас да има своите хора, които го съпровождат в този образователен процес. И в пети клас наистина се срива. Аз имам 3 деца, 2 от които са минали през пети клас. Искам да ви кажа, че пети клас наистина е момента, в който децата... А другото го прескочили пети клас. Още не е стигнало. Аз ще преживея още много страдания. Тази година имам ученичка в 7-ми клас и искам да ви кажа, че това е... Не искам да говоря. Да, ученичка в 7-ми клас означава влезла в пубертета. Така че това е... И го подготвяща се за националното външно оценяване. Пубертет, който се готви. Да, извинявайте. Не. Това само... Това за пети клас е абсолютно вярно и в този смисъл на думата ние в голяма степен с израстването на децата все повече и повече те се отделят общо взето от образователната система по начин, по който няма как да ги интегрираме. И вече идва висшето образование, което има един много голям отлив последните години, все повече и повече говорят повечето специалности, не от всички, разбира се. И който има редица проблеми, които всъщност искам да обсъдим с господин Стребратов и той да даде своята визия за това, защото стигаме до един момент, в който децата ни трябва да решат да останат в България. И те трябва да решат да останат в България по няколко причини. Поради причините, че ще завършат тази специалност, която искат да завършат и ще бъдат професионално реализирани като студенти, след това ще бъдат професионално реализирани като работещи хора и като членове на семейство и ще имат деца, които ще могат да отглеждат тук. И в това в голяма степен всъщност средното и след това висшето образование е кулминацията на момента, в който ние трябва да убедиме хората да останат тук. Защото около мен, а и предполагам около всеки от вас, има една голяма част от младите хора, които завършват средно образование и отиват да учат навън. И това всъщност е голям проблем. И би било хубаво да засегнем тези... Проблемът е сериозен, защото средните училища, материалната база е тотално занемарена. Тоест там основно средното образование се дават заплати. Това е. И директорите управляват заплатите много умело. Тоест знаят колко трябва да платят и останалата част е около 3-4%. Само да кажа, че от 89-та, но 99-та има делегирани бюджети в България, 99-та година, са намаляли 27 пъти издръжката на учениците. 27 пъти. Говоря не по абсолютна стойност, а съотношението средно възнаграждение, издръжка на ученик. Така че за делегираните бюджети няма алтернатива, това трябва да е ясно. Единствената алтернатива, те са намерили англичаните, които са първи, да има нормална издръжка. Тоест, ако имаме ясна 3% или 4% от 4% от брутния вътрешен продукт отива за средно образование, това ще бъде абсолютно достатъчно. Към момента, за миналата година това, което има, е 2,7. Съотношението е уникално. Много от страните от Европейския съюз въобще не заделят за висше образование. Висшето образование е ангажимент на всеки. Да не изброявам над по 50% от страните, това е ангажимент на всеки студент да си вземе заем, да си го изплаща след това, но получава и възнаграждение, т.е. не получава социална помощ, както е в България. Защо не можем да ги задържим? Аз съм правил около 3-4 проучвания. Основно
лоша материална база, липса на каквито и да е лаборатории, където те да могат да започнат да, не в университет, а в училище, да могат да започнат да експериментират, да работят, да имат свободата да извършват каквито и да е изследвания, опити, практическа дейност. Те искат да започнат да работят един вид по такъв тип проекти още в училище. Много пъти сме правили и програми, и проекти. Въобще не е проблем в самите програми. Това, ако някой смята, че програмите или че учебниците са виновни, това 50 на 100 от учителите въобще не се съобразяват с учебниците. Който се съобразява, значи не е за учител. Никога не съм се съобразявал, защото всяка паралелка, всяко дете е с различна индивидуалност, различна степен на напредване и трябва да има наистина персонализирано образование. Аз бях възхитен как успяха Франция за 3 месеца по време на пандемията 2020 година. Юли месец имаха система за персонализирано образование, която система следи напредъка на всеки ученик. И той знае какво е покрил, колко е покрил през цялото време. Само да уточня, че при тях няма такива номера като нашите, ДЕЗИ и български, ДЕЗИ и математика. ДЕЗИ-то е пълна матура, както им казваха някога руската матура, 13-15 предмета и се явяват през година по тази. Но не училищата, външно оценяване. Няма такова министерство да прави. Всичко е външно. Австрия така, Германия така. Тоест има си външни фирми, които са наймат и те ходят и се оценяват. Това е първото, това е възможността за лаборатории, за изследвания в средното още. Второто, което изникна, това е липсата на каквото и да е професионално ориентиране. Учениците искат, когато учат, те да могат да знаят къде и как ще се реализират. Техните родители го искат, се оказва това. Тоест, ние нямаме система въобще за професионално ориентиране и това е най-спешното нещо, което трябва да се направи. Най-хубавите системи са тези на Турция и на Норвегия и Швеция, които те не само, че ги доразвиха, бяха на всеки 3 години, в момента са всяка година. Всяка година имат тестови родители, ученици по 2 пъти, по 3 пъти в годината, докато ни изведат точно всеки ученик какви са му неговите нагласи, какви са неговите възможности. Да, аз се спомням, при нас беше също бяха тествали, бяха казали на майка ми и баща ми, че изключително сложно е аз да се занимавам някога въобще да стана учител. Трябва да стана лекар или спортист. Но ние имахме такива професионални ориентирания, но, как да кажа, бяха доста архаични и така малко смешни. С професионалното ориентиране учениците ще могат и преди още да завършат, да видят фирмите, в които могат да работят. В Пловдив има страшно много фирми. Ако някой каже, че нямаме икономика, ние в момента се задъхваме и нямаме хора, които да работят в тази икономика, а всеки казва, то аз нямам работа. Няма работа, защото той не знае къде и да отиде и да потърси работа. Многократно искахме да правим една карта, която да ориентира учениците. И другия проблем, четвъртия, беше, че всички предприятия очакват едва ли не учениците да отидат в предприятията, за да видят какво се работи. Няма го в света. Обикновено обратно. Значи предприятието, което търси кадри, отива при учениците, представя нещата си, дава им да сглоби една мишка. Холандци, когато идваха, им даваха, сглобете една мишка и като види човек как работи, при мен като идваха да кандидатстват за работа и аз като им дам да седнат на компютъра и като каже, че иска да преподава информатика и почне да цели това, как ще вземе да преподава при положение, че той очевидно е скаран с компютъра, да, с БДС-а, да.
Тези 4 проблема бяха най-сериозните, имаше и други. Почти навсякъде висшите учебни заведения си смениха учебните програми и въведаха при нас специално в факултета, когато, кажем, преди 10 години се смениха учебните програми и се въведаха много стажове. Стажовете са също нещо, което когато отиде студент и ученик, няма значение какви са стажовете, той веднага започва да работи и вижда, че има фирми, които може да работи. Той Никола може да каже повече, защото той е от едната и от другата, даже и от третата страна. Аз, ако мога нещо да кажа, по-скоро искам да насоча вниманието ви към гимназиалния етап. Гимназиалния етап до момента, в който вляза в университет, първи, втори курс. Но първо малко история. От 2013 някъде има сериозно развитие в посока партньорство между образование и бизнес. 2013 нямаше никакви партньорства, никой не правеше стажове. В София имаше 1-2 фирми, които работеха с Софийския университет, 3, защото е столица и нещата се случват малко по-бързо там. Но в Пловдив никой не го правеше и останала част от страната също никой не го правеше. Никой не правеше стажове, никой не взимаше безплатно студенти да им направи 3-месечни, 4-месечни обучения. Никой не влизаше да преподава в университетите от бизнеса. Нямаха мотивация, не виждаха смисъл. Много малко бяха тези партньорства в страната, които бяха публично-частни. Лека по лека всички фирми започнаха, специално в IT сектора, започнаха лека по лека една по една да пускат стажантски програми. Това беше първото и естествено като пускат стажантска програма, отиват в университета, правят партньорство. Оттам нататък нещата започнаха да вървят напред. Моят поглед не се простира чак толкова широко, но мога да ви кажа конкретни примери позитивни. Например, в електротехникума, професионалната гимназия по електроника и електротехника в Пловдив, паралелки дуално обучение, партньорство с бизнес, кариерно ориентиране от фирми, които са партньори, влизат, работят с ученици, оборудват зали, пращат техни хора в залите, имат тясна колаборация. Вече се виждат такива тясни колаборации между много фирми и университетите. Това, което смятам, че е естествена следваща крачка, са центрове в училищата, които събират трите точки на образование и бизнес, нали, потребители на образование на едно място. Бизнес, висше образование, катедри, представители на висши училища и учители в полза на учениците. Защо смятам, че този формат ще работи малко по-добре от всички останали формати? Защото правят се периодично обучение на учители. Има програми, които се опитват да ангажират учители в една или в друга посока, но една част от тях минават проформа. Не знам вашето наблюдение как е. Това, което смятам, че би било много от полза, е да се направят центрове, в които участници в този процес, от тези въпросни 3 страни, заедно с учениците, работят на едно място, работят в полза на учениците и им се налага да комуникират ежедневно. По този начин обменят идеи, работят в обща посока, изграждат контакти. Според мен е много важно да работим в посока изграждане на по-тясна колаборация между средно училище и университети на този етап. Интегрирани училища. Интегрирани училища, да. Това е много хубаво казано, интегрирани училища.
Смятам, че естествената следваща стъпка на това, на процеса, който тече по мое наблюдение, нали, от 2010-2013 насам, е тази. Кариерни центрове в училищата има, но доколко работят навсякъде и доколко имат еднаква концепция и еднаква ефективност, е друг въпрос. Кариерни ориентации в университетите има. Правят се кариерни дни, идват много бизнес идва в университетите на тези кариерни дни. Така че не е проблема, че няма връзката, проблема е реализацията. И то не бих казал, че е проблем, по-скоро възможност за подобряване е реализацията на това сътрудничество, за да може не просто един ден годишно някой да идва, да казва здравейте, аз съм бизнес, или друг да дойде и да каже здравейте, направихме нова специалност в университета, тези три страни да им се налага да говорят ежеседмично една с друга, да имат общи проекти, да работят по общи неща. В този процес ще се родят много хубави партньорства. И Борислав Матеев има опит в тая част. Аз точно това чудя се как да репликирам. Не, няма нужда да репликираш. Направо продължи мисълта. Защото нали, тази тристранна комуникация, то си има термин, тригълник на знанието, ако се лъже. Да. Коректния и понеже нали, всъщност сбирката ни е в контекста на това, което предстои на 29-ти. Говорейки за всичко до сега казано, всъщност от позицията на хора, които в някаква степен ще интервенират в тази посока от гледна точка на общинска администрация, точно там е ролята, поне по мое виждане и по мой опит, е в създаването точно на такъв хъб, център или както и да го, или звено, да го наречем. Казвам го звено, защото на практика такова нещо направихме в Пловдивския университет, точно с оглед на събиране на тия три субекта, академичните среди, най-общо казано, потребителите на този продукт, от една страна в лицето на продукта на академичните среди, т.е. на студентите. Аз си имам опит от висшето образование, затова там съм концентриран, и реалния бизнес, защото моя опит и моите впечатления са от 2016 и 2017, че студентите, които завършват бакалаврите конкретно, не в IT сектора обаче, правя впечатление, всъщност не знаят наистина какво могат да работят. Къде да си потърсят работа и какво естество на работа да търсят. И в същото време идват много сериозни компании, конкретно в биологическия факултет, понеже там е най-много опит и най-много така база за сравнение. Идва човек от една немска компания и каза ми, ние тук колко ви випуск на факултета тази година? 142 човека. Какви са специалности? Такива и такива. Ние на практика можем да наемем абсолютно всички хора от тези специалности и да им дадем работа в България, работейки по международни проекти. Нали, правим уточнението, работейки по международни проекти. Естествено с необходимите нали, базови умения по отношение на чужд език и въвеждащо обучение в практическо в компанията. Това нещо студентите, когато го чуят, са буквално шокирани, защото изобщо нямат представа, да са информирани, че имат достъп до възможност за такава реализация. И тук е мястото всъщност, пак правя препратка вече към това, което предстои на 29-ти. Ние концептуално върху националните стратегии не можем да влияем от гледна точка на общинска администрация. Обаче, управлявайки Пловдив, този студентски град по всички параметри на практика, световни и критерии, ние сме студентски град, можем да създадем предпоставки и да управляваме този процес на комуникация между професионални гимназии, академични среди и сериозните работодатели в Пловдив, които произвеждат този академичен продукт с цялата принадена стойност нали, към този процес и по отношение на работни места, чисто, нали, макар и тесноградо в
приходите, които в общинската хазна влизат. Ако щете, даже може и да го, по-визионерски да говорим и за академичен туризъм, защото тия 8 вуза извършват дейности, създават дейности, които предвид естеството на академичните специалности, защото не знам дали някой си е дал сметка, ние на практика покриваме цялото, социално и еволюционно портфолио на съвременното ни общество по отношение на университети. Медицински университет, колеж, аграрен университет, което е уникална структура сама по себе си като концепция. И колеж. Университета за хранителни технологии, Пловдивски университет, естествено, академията за музикално танцово изкуство. Това нещо е уникално. Ние в това отношение сме много привилегировани и не можем да го капитализираме. Оказва се, че не можем да го капитализираме по адекватен начин и да се възползваме в добрия смисъл. И даже никога общината не е поискала от някой от вузовите експертна оценка, експертно мнение, което общината като че ли не знам защо не може да използва този капацитет. Около 10 000 преподаватели приблизително университетски, от тях половината да имат супер експертен капацитет, айде да не говоря, че всички би трябвало да имат, но да кажем половината да са. Това означава изключително много хора. Наскоро един немски професор имаше посещение в технически, имаше лекции, които са традиционни и той се оказа, че се занимава група, която се занимава почти в световен мащаб с оптимизиране на транспортни системи. И казвам, когато искате, обадете се, ние ще дойдем. Значи те са оптимизирали Париж, Берлин, Лондон и Рим. Само вика тези за сега, но вика в момента се разширяваме към Хонг-Конг и към Сингапур, защото вика проявяват интересите. Само се обадете, не вика да не допускате същите грешки, които вика, примерно Берлин им трябваше 10 години, за да разберат, че не всичко, което е написано и което така си мислят, може да се случи. Тоест, занимават се само с това. Само един дребен пример просто. Натрупвайки се, те стават много. Аз за технически университет мога да предполагам, че той... той е по-ясно. Не, обаче знам, че се познавате с доцентите Шопов и Каканаков. Те там направиха един пилотен проект, една пасарелка точно пред тяхния факултет. Събират данни в реално време за трафика на автомобилите. И това нещо е преди 2 години реализирано с уговорката, когато се съберат достатъчно данни, това нещо да бъде анализирано и артикулирано с експертите от общината с оглед оптимизиране на потоката. 2 години по-късно нищо, няма никой. Да. Тоест, как се каже, ние вода газим, жадни ходим, малко е работата. Огромен брой чуждестранни студенти имаме тук. Само по отношение на, концепция за тяхното обгрижване в битов аспект, понеже и аз съм бил чуждестранен студент и знам, че поне 2 пъти в годината ти идват гости. Дали семейството или приятелите, туристи в съответния град. Само в Медицинския университет мисля, че има към 3000 чужди студента. Лесно можем да сметнем какъв е туристическия поток за Пловдив, само от тяхни приятели и семейства, които всъщност, ако не практически, то маркетингово и медийно би могло да бъде артикулирано и регулирано от съответната общинска звено, администрация и както и да го наречем. Няма такова нещо. Ако искате някакви въпроси да зададете, ако има, да. Аз имах 2 въпроса, но един ми отговорите вече. С последните думи, само да се представя, когато ме познавам, и ние с вами се казвам, общински съветник в Общински съвет Пловдив, действащ, включва гражданите и бъдещето. Сега, понеже... По-важно, че си преподавател. Да, и преподавам в Пловдивския университет, с политически науки се занимавам, малко далеч от техниката и бизнеса и така насетне, но все пак, когато произвежда образовани граждани, и се опитваме да произвеждаме образовани граждани, но ще се върна малко към средното образование и това, което говорихме. Нещо, което съм си помислил много пъти, не съм търсил експертен поглед върху това нещо, понеже ние в нашата политическа сила така се борим доста за
децентрализацията към общините на ресурси, възможности, финанси най-вече. Доколко е възможно според вас, това е въпрос към професор Стребатов и към госпожа Белобранова като народен представител, доколко е възможно според вас общината да има някаква роля в определянето на учебните програми? Докъде този процес може да се свали на ниското ниво на общината? Може не за всички общини в България, защото някаква със сигурност няма как да има такъв капацитет, но за такива общини като Пловдив, като Столична община, Стара Загора и така. Сега ще започна от коментара на господин Стребатов, че учебните програми всъщност не са проблем. Защото учебните програми задават, че в края на годината има едни точки, т.е. едни базови знания за нещо, което ученика трябва да е придобил. Как те са придобити? По какъв е пътя, по който е изминат? Какви са материалите, които учителя е използвал, за да стигне до тези точки на познания, които трябва да имаме минимални или там изискуеми? Това вече зависи от, дори да се казва на съвсем индивидуално ниво, зависи от самия преподавател. Пътя, по който преподавателя ще мине с неговите ученици, е път на преподавателя. Сега, ако училището има свой собствен дух, в който имат своя собствена система, макар че аз истински не съм запозната, дали съществува българско държавно училище, което има специфична система, в която всички преподаватели участват, пък тя е само за училището. Има, явно, да, ето. Но имайте предвид, че пътят, до който достигате до тези знания и умения в рамките на всяка една година, ги определя преподавателя. В този смисъл на думата имаше една много хубава среща, която ми се случи в Пловдив на една от предизборните кампании, вече ми се сливат, от последните 2 години, да. Имах прекрасна среща с един преподавател в начален курс, който беше, трябва да видя, аз по записките ми от кое училище Пловдивско беше, и той дойде да ми сподели техния опит. И с това как просто с директора и с всички преподаватели от начален курс са седнали и са си събрали, примерно, предметите са ги събрали, тези, които са близки един до друг в повече часове. Това е едната система за преподаване. Но това, което бяха направили, ето, учителя по музика влиза в часа по математика и заедно с учителя по математика преподават музика и математика заедно, защото това са 2 науки, които всъщност страшно много работят заедно. И се оказва, че децата по математика, това е държавно училище, няма просто изведнъж се установява, че по този начин и така действайки, децата по математика започват да напредват много повече. Но имайте предвид, че това е в сферата на свободата на учителите да достигнат посочените цели по начин, по който те намерят за добре. Та в този смисъл на думата не просто общината. Всеки един учител може да определи пътя, по който ще стигне до това. Това не е работа на общината. Общината има други, но има такива училища и това са иновативните. Аз лично бях 2016 бяхме махнали 2 часа по трудово и бяхме ги заманили 8, 9, 10 с 2 часа по изкуствен интелект. И то задължителен предмет, не е просто някакъв, там бяха още сипови и след това. Така че свободата е на училището. Това са бинарните уроци, проектно базирано обучение. В Германия вече достигнаха 50% от часовете са изнесено обучение. 50%. Да, пандемията беше катализатор за това, но много малко вече се стои в час вътре и представете си, бяха правили експерименти в Австралия и в Щатите да стоят 8-10 часа родителите на един стол без да мръднат. Експериментът беше интересен, защото след 30-та минута бяха почти изперкали, бяха започнали да се изнервят, а пък представете си ние какво правим с децата. Но общината може друго да направи. Това е да се избира какви специалности точно и какви профили и по-точно професионални направления може да развива, така че да удовлетворява именно бизнеса. Един от най-лошите примери, това е Раковски, където училището искаше 3 пъти от регионалното управление
на образованието 3 пъти поиска да се развива тежко машиностроене. Най-вероятно знаете, че там правят коляновите валови за всички фордови, които са тип трак, т.е. най-големите фордови, американските фордови. Те ги леят тук в Раковски. Имаха нужда от порядъка на 300-400 души, които да бъдат обучени, и искаха 1-2 паралелки да започне. Не знам дали си запознат, но регионалното управление беше писало, че няма такъв приоритет тежко машиностроение за България въобще. И отказва. Втора година пак отказва и накрая те си направиха лаборатория, която да съответно обучават сами, и тогава изведнъж им разрешиха. Но лабораторията беше общо взето направена и до сега се използва активно, и общо взето може общината да налага, когато вижда, и трябва да е гъвкава, защото електротехникума не е най-добрият пример, но да кажем битова техника, ремонт не на асансьори, на хладилници. Всяка година излизаха по едно време по 40 души, 40-45 души. Те няма къде да се реализират. И започваха да отиват всичко друго, т.е. да се преквалифицират. Трябва да има гъвкавост на системата. Примерно аз съм обикалял по този повод доста голяма част от света. В Норвегия има така наречените професионални училища, които са мобилни. Това са едни контейнери, които ги сглобяват и стоят на дадено място, докато наситат пазара с кадри. След няколко години, 2-3 години, това се премества в друго населено място. Наемат се други хора, които там, където бяхме, колегата беше кораборемонтна дейност. И той казва, ако го оставим това постоянно да вадим специалисти по кораборемонт, то няма, вика, самата корабостроителница и кораборемонтна дейност, вика, изисква 200-300 души. Това е за над 2-3 години. Общо взето е съвсем достатъчно. Тоест трябва да се следи много внимателно пазара, да не се получава насищане на някаква специалност, която просто излиза така. Също касае и IT специалисти. В даден момент, когато излизат, да, не се знае дали няма да има насищане на този пазар. В този смисъл искам да допълня, че един от основните проблеми всъщност на системата, изобщо на изпълнителната власт, е, че нямаме данни за почти нищо. Имайте предвид, че липсата на данни, защото хората винаги си казвате как така няма данни за нищо. По принцип, липсата на данни винаги предпоставя хвърляне на пари и правене на политики с цел усвояване на средства. Защото ако имаш данни, няма да можеш да обясниш защо парите ги даваш за дюли през април, когато през април дюли няма. В смисъл ако имаш данни. Тоест, изграждането на бази данни, защото това, което каза господин Старибратов, ще е страхотно, но ние трябва да разполагаме с данни каква е наситеността на пазара с определени видове специалисти. Аз като представител на Комисията по труд и социално-демографска политика ви казвам, че такива данни няма. И не само няма, ами те са различните структури поддържат различни частични данни и не знаят как да ги събират, не знаят как да ги обработват. И това всъщност създава много голям проблем. Защото липсата на данни създава много голям проблем. Без данни не могат да се създават политики и затова ние в голяма степен сме много често заседнали в някакво място. И не можем по никакъв начин изобщо да създаваме политиките по отношение на това, защото иначе отговорите вече отдавна са измислени навсякъде. Света е измислил всичко. Ние просто трябва да го приложим по правилния начин. Но за да го приложим по правилния начин, трябва да дефинираме проблемите ни, а те се дефинират чрез данни. По друг начин не стигнахме до вчерашната вечер. Така ли? Да, с Божо. И пак стигаме за дигитализацията. Тоест, без дигитализация на всички процеси, то най-вече управленските, за да се следи какво и как се случва, просто няма как да се случат нещата в правилната... Точно така. В правилната линия. Да, и така, във връзка с дигитализацията, дигитализацията е много интересен процес в образованието.
Защото ето сега ние вече втора година, трета се опитваме някакси, поне на мен ми се струва втора, трета година, вие ще кажете. Се опитваме да открием проекта Дигитална раница, който би трябвало да е в помощ на ученици, преподаватели за обмен, но то се не става и не става и не става. И то се една такава тежест, тегоба е една огромна по отношение на това как можем да дигитализираме образованието. И Там се закъсня много с... Да. Процесите започнаха да изпреварват. Т.е. дигитализацията е една стъпка след процесите, които се случват. Образованието е най-дигитализираното от всички сфери. Когато седнахме с Божидар да гледаме нещата, как да ги свържим, той казва, но това не може да бъде, защото му показах какво има в образованието. И той казва, то на практика всичко има. Викам, дай да тръгнем от образованието, защото има информация за всичко и въпросът е как да се интегрират останалите системи. Това стана фактически. Нашата система с здравеопазването сега е предстоящо, той каза вчера, с МВР, с Министерство на външните работи, за да може един ученик или който влезе в България, веднага да влезе в системата и той влезе ли един път през Министерство на външните, защото мигранти, имигранти и така нататък оттам влизат. Тоест, когато се интегрират всички тези системи, а те вече почнаха да си говорят. И социалната почна да си говори, тогава нещата изведнъж ще се случат много по-лесно и ще имаме информация. Няма да имаме оправдание да не си свършим работата, защото липсата на информация е това. Ако има някакви други въпроси, заповядайте, да. Аз искам да попитам какво е вашето отношение относно мандатността на директорите в средното образование. Сега не е нужно да цитирам думите на министър-председателя и бивш просветен министър, че те са политизирани, нагласени и всъщност това е някаква много такава странна феодална система, която, как да кажа, не мога да я сравня с никой друг. Какво е вашето отношение към тази мандатност? Дали изобщо... Аз съм да отговоря. Може и аз да отговоря, по-време да отговорите. Като 13 години директор, само да кажа, че мандатност почти никъде няма. Проблема тук не е в мандатността на директорите. Проблема е в наистина политизиране на системата, която не знам защо последните години стана още по-силно политизирана. Ако не се, съжалявам, че ако не се справи за определен период. То може и сега. И сега може да се... Но кой е определен? Значи въпросът е в... Значи не е проблема в мандатността, т.е. ние имахме там разговори с академик Денков и с синдикатите. Те почти бяха се съгласили на едни мандати от 2 по 7 години. 7 е най-реалната, значи в сравнение с, гледайки и други такива системи, които има мандатност. Искам да ви кажа, че, да кажем, и Франция, имам моя ученичка, която управлява 3-4 училища във Франция. Беше първо в едната част, сега е в Париж. 5 училища по 3000 души управлява тя. И никога не е била учителка, и никога няма педагогическо образование. Тя е менеджмент на образованието. Да, значи проблема е в слабата подготовка. Значи ако трябва, примерно, един лекар да стане завеждащ отделение, той трябва да е завършил здравен менеджмент. Ако трябва да стане един директор на училище, което управлява реално началник на отделение, нищо не управлява. Управлява само процеса в отделението, няма финанси, няма материална отговорност, някаква и база, която да управлява. А директора е без каквато и да е подготовка, започва да управлява хора, които, айде да кажем, чувствителна аудитория, която може да манипулира, може да навреди много. Проблема не е в самите назначения в мандатността, проблема е в ниската подготовка на хората. Не е задължително да е преподавател директор. Това не знам защо продължаваме
рубуваме на това. Може да бъде един добър менеджер, който е управлявал нещо. Аз съм взимал, примерно, при мен на работа, беше 15 години менеджер на Kaufland и когато го взех да преподава математика, викам, искаш ли да си заместник директор, защото виждах как уменията, с които разполага, защото е работил с много голяма маса, всичко е минало през него. Не, благодаря. Стига ми математиката, вика, аз мога да си почивам и като преподавам. Ако се въведе изискване директорите да са преминали някакво обучение, да са показали, аз смятам, че ние можем спокойно да правим и през година, и бях го предложил не на шега, през година да правим съответно психологически тестове на директорите. Тогава най-вероятно на всеки 2 години ще се сменят и мандатността ще е 2 години. Не на шега. Това, което тази тема беше една от най-обсъжданите, още докато работехме с господин Старибратов в 40 и Народното събрание. И след това продължи да бъде обсъждано и в момента естествено продължава да бъде обсъждано. Основните теми по тази линия, които започнаха да се изчистват, са следните. Опитваме се да се преборим до каква степен това е възможно или не с огромната бумащина, с която директорите трябва да се справят и не могат да обърнат внимание. Може би в този смисъл на дума той казва, че менеджерските умения започват да взимат върху България, защото тук даже дори не знам, нали съм сигурна дали трябва да имаме менеджерски умения или умения по попълване на документация, защото наистина хартияното управление на училището е нещо, което е на много тежко е положението в това отношение. И както, тъй като сред колегите имаме и бивши директори в Народното събрание, както е господин Старибратов, просто фактическата работа по управлението на училището е много малко е времето за фактическата работа по управлението на училището. Второто, което е за заплащането, което се дава, тук не става просто само за пари, но ресурса, който се отделя за един директор, за да може той да вземе тези отговорност, да я поеме на гърба си, заедно с всичко, което предстои, всички родителски конфликти, всички деца, всички учители, които са доволни, недоволни. Напрежението и върху този един човек се оказва, че доста качествени хора отказват да бъдат директори, защото не могат да бъдат достатъчно мотивирани, за да могат да вземат тази длъжност. И понякога, когато говорим за политизиране на процесите, трябва да имаме предвид, че понякога просто на този пост застава човек единствения, който иска. Няма кой друг. Единствен, който иска. И сега ние, когато говорим за деполитизация на процеси, ние трябва не само да мислим за това как да не правим хора, които са политически, искат да работят политическа работа в училището, но да накараме и онези, които наистина искат да са директори, да кандидатстват за тази професия. Защото имайте предвид, че всъщност това е много основен проблем. Ти не можеш да не избереш никой за директор. Въпреки, че знаеш, че единственият кандидат е подкрепен от определена партия. Са доста много кандидати за директор. Да, но... Имаше проблеми с... Да, просто казвам, че и това е голям проблем. Не просто, да намериш добър директор не е лесно. В смисъл, истински не е лесно. Както всъщност във всяка една професия да намериш добър професионалист за своята работа не е лесно. За мен лично, и това го казвам не като политик, защото политиците казват някакви неща, но за мен е най-важното нещо в едно училище, не е учебната програма, дори не са учителите, това е директор. Аз съм виждала как училища се преобразяват буквално за 2 години със същия състав хора, със същата учебна програма и с 80% от същите деца. В един момент същите пари, същия бюджет, всичко едно и също, идва един директор и за 2 години променя училището, просто става съвършено неузнаваемо. Да, той в неузнаваемостта в този смисъл на думата концентрацията върху работата на директорите, т.е. директорското място да стане по... Разбирате ли, когато политическите когато стане единствено желано, защото ти си политически функционер, а ти си го лишил от всички останали страни, които са привлекателни за хората, които наистина искат да бъде директор, тогава не можем да виним тези, които всъщност опортунистично гонят тази... Фактически проблема е с наредбата за назначаване на директори. Ако тази наредба е
качествено направена, няма да има проблеми с хората, които се назначават. Но много често, сега Пловдив още не е изпаднал в това, но София, госпожа Белобрадова го казва, защото София наистина тези, където стават, не искат, а тези, които не искат, те стават директори. И тази наредба, те я върнаха за нещо дребно, но идеята беше тази наредба наистина да се повиши, т.е. да стане такава, че да не зависи толкова много от субективни фактори. Значи, това са двете неща. Директора да е, т.е. човека, който кандидатства, да е подготвен за това място, защото се изисква подготовка. И то сериозна подготовка, много по-различна. И второто, да се подбере правилният човек. Даже имаше идея от неправителствени организации да се повика външни консултанти за подбор на персонала. Оказва се, че Германия има такава практика. Има фирми, които идват и подбират хората, които смятат, че са най-правилни. Единственият проблем беше, че те ги подбират в рамките на 7 дни. За 7 дни правят подбор на директор, като всеки ден ги подлагат на тестове, на интервюта, на писмени разработки. Въобще се оказва доста сложен процес. Но този вариант с външен не е много удобен за как да кажа, за такива политически назначения. Абсолютно, да. Те сега и концепция трябва. Да, имаше преди вас, да. Кажете да. Да се представя, аз съм Чил Попов и съм кандидат за кмет на район Централен. Беше предвидено и аз да говоря тук, но предпочитам да дам, разбира се, на вас като специалисти основната част от разговора. Това, което ми е хрумвало на мене и моите идеи като евентуален кмет на район Централен в посока на образованието е първо работата на общината с училищата от града може да се конкретизира в рамките на учебната програма, разбира се, без да излизаме от нея, училищата да бъдат поощрени, да акцентират и да преподават доста предмети през призмата на Пловдив, като особено място и важна точка в България. Започвайки от античността, ранновизантийския период, българско възраждане, румелийския период, модерната българска държава след обединението, Пловдив е изиграл изключително важна интердисциплинарна роля. Така, наблягайки на мястото на Пловдив като кръстопът и пресечна точка в много области, като изкуство, култура, литература, история и незаменимо място от най-важните моменти в историята на България, може да се създаде едно специално отношение на учениците в училищата, така че те да придобият една локална гордост и памет, която може да се отрази в живота им по-нататък, що се отнася до отношението към материалното и нематериалното културно-историческо наследство в града. Те да придобият едно такова отношение, така че града да спре да се обезличава, те да почнат да ценят специалното място, в което живеят и разбира се да са горди и щастливи, да могат да допринесат с труда си, с работата си, оставайки да работят и да живеят в това място. Общината може да е така проактивен мотор на създаването на тази локална гордост и уважение и любов към Пловдив като специално място. Това смятам да го разгръщам, да го обсъждам с учители, с директори на училища. Другото, което е в технически аспект, нещо искам да кажа. Говорихме за транспортния проект на Пловдив, който, както всички знаем, е абсолютно затлачен и забатачен, но има страхотен потенциал, тъй като голяма част от техниката, апаратурата и средства за това вече са платени и закупени. Бихме могли в партньорство с Техническия университет Пловдив да направим нещо като малък дейта център, който да обслужва
акумулиращите се данни вече от нас възстановения транспортен проект, що се отнася до анализ на трафика, и тези данни да бъдат използвани не само за нуждите и целите на общината, и за научни цели, така че студентите да имат извор на данни директно при себе си, с който могат да работят. И третото, което искам да кажа, е, че общината е работодател и предлага възможности за работа в много специалности и професии, и тя самата има нужда от освежаване, от промяна и от присъединяване на млади хора в нейните екипи. Тя трябва да стане много по-активен участник в дуалното обучение и да отвори вратите си. Районните кметства също биха могли да вземат участие в това нещо, да отвори вратите си за ученици, които имат най-различни интереси, тъй като, както казах вече, общината може да даде един широк спектър от възможности за бъдещи професии. Също така би могла да предостави пространства, място за срещи между училище и бизнес, и локален бизнес, и тя да стане посредника за подобряване на дуалното обучение. Освен сама да бъде потребител, да предостави и платформа за развитие на дуалното обучение. Относно дуалното, аз съм малко скептичен, защото ако погледнем кога прави дуално обучение Германия и Швейцария, ще видите, че това е след 21 годишна възраст. Имам опита и видях какво се случи с някои дуални обучения, така че там трябва да сме малко внимателни, защото първите, които започнаха, бяха известен пловдивски производител и към момента те, след като вложиха значителна сума, получиха едни много добри чистачи, които ни им вършат работа. Така че не всяка специалност става за дуално. Ние не сме ги оценили както трябва нещата. И IT-то също, първите, които излезаха, също не могат да се похвалят с някакви добри тестери, но те загубиха и възможността след това да започнат да следват. Относно дуалното трябва да сме малко предпазливи и да не бързаме много, защото ние направихме нещата малко доста изкривени. Трябва да излизат хора, които да са грамотни. Не излезаха първите випуски, тотално неграмотни, които знаят чуж език, въобще не знаят чуж език, защото нямат интензивно изучаване на чуж език, които и трябва да са технологично много добре и това не можаха да постигнат. Така че трябва да сме доста предпазливи в това отношение. Има и добри примери. Нещата явно не е в децата. Не, в системата ранният подбор не е начин за дуално. Значи те трябва да се завършат 10-ти клас, трябва да се завършат 11-ти и 12-ти. И тогава самата фирма, както е в Германия, да даде заявка, че тези деца стават за дуално. Защото наистина има изкривяване. Но това е дълга тема, която няма да я решим ние. Колкото до това дали трябва да има, общо взето повечето от... И бяхме скоро в природонаучния, децата ходят непрекъснато, толкова много посещения има, че той каза 600 хиляди, над половината от децата минават. Ситуацията е подобна и с посещението на базиликата, когато бяхме, те казаха, че страшно много преминават деца от там. Имат гори в базиликата, имат учебни кабинети, където до 2 паралелки могат да се събират и казаха, че нерядко се събират и гори, но повечето обичат да обикалят около. Да. Моя въпрос е... Аз съм много съгласна с госпожа Белобрадова за късното диагностициране на каквото е било. Аз съм учебен терапевт за деца с дисфалкоид. Моите деца ги наричат глупави или разелини. Или за тебе
математиката, просто за режия няма да стане, което не е така. От тази гледна точка си мислех дали всички учители всъщност знаят за тази отвореност, която имат, или просто върват по учебника, който казва, това трябва да го знаете, защото ще е важно за тестовете. От друга гледна точка, много съжалявам, но тези неща не са в капацитета на общината. Дали в този план за развитие има заложено гражданско образование, което да влиза не в 11-12 клас, когато имаме завършени възрастни личности, а гражданско образование, което да влиза доста по-рано. То даже някъде там още в детската градина. Всички знаят, то тогава започва. Хора, които биха могли, които ще знаят какво са данъци, когато излезнат от училище, каква е ролята им. Това са две различни теми обаче. Да, но тази подготвеност за живота и политическо образование, което е много, знам колко е на ръба да се нарече изобщо така. И политическа култура, може би, няма представа. Това някъде заложено ли е в цялото и един съвет към бъдещите, надявам се, наши кметове и районни кметове. Преди на един от последните големи празници, не знам дали беше 24 май или миналата година по това време с Деня на водителите, бившият ни кмет вече, за щастие, беше строил един хор отпред пред общината и децата му успяха 2 песни и не влязоха. Нямаше нищо. Те нямаха право да влязат. То бих помолила следващите кметове да вкарат тия деца вътре и да им покажат, ето тук седя аз и аз правя това и това. Защото това е част от гражданското образование. Не съм ги виждала да влизат, потупа ги така по главите и ги изпрати. Отзад напред, докато бяхме още в старата сграда, това беше до края на юли месец в Народното събрание, като много малка сграда, страшно много хора. Не можехме да се разминаме от курсове с деца. Аз съм майка на 3 деца и се надявах, като отида на работа, поне там да няма деца, обаче за съжаление не беше така. Всъщност това, което по малките тесни коридори беше пълно винаги с репортерки и деца. И ти нямаш не къде просто да седнеш, ти няма къде да се подпреш. Веднъж беше дошъл един гост, ни беше дошъл в Народното събрание, ние седиме така и сме се подпрели на стената и минат ни огромни групи с деца, които влизат навсякъде и огромни групи репортери, те се размият. Той казва, Боже Господи, вие тук къде въобще? Но това разбира се, казвам го чеговита гледна точка, просто сградата е много малка, много малка и затова е проблем. Сега, тъй като наистина това са различни теми, първо по отношение на това, че децата, т.е. учителите, родителите и децата нямат представа какво всъщност се случва с децата ни. Не са нито децата, нито родителите му. Ние просто не обясняваме. Нито на родителите, самите родители не знаят, че децата им имат проблеми. И това пак се връщам, че ранното диагностициране на децата и социалната работа с родителите им всъщност е основата на доброто образование напред. В смисъл да обясниш на детето, да обясниш на родителите на детето, че детето му има проблеми, те трябва да работят по даден проблем и след това това обяснение да дойде при учителите в образователната институция, да му се каже, ето го документа, по който вие трябва да извършите тези неща и учителя също е спокоен, и родителя е информиран, и детето също знае, и всички са наясно какъв е проблем и се работи, и има система по образование. Мога да ви разкажа сега един огромен проблем имаме. Дойде българско семейство от Испания, детето учило 6 години в испанско училище, може да говори на български, може да разбира български, не може да пише и да чете на български. Защо? Няма значение. Идва тук в училище, влиза в училище, учителите са информирани за това. Първият един месец то получава 11 двойки. Чудесно. Сега, въпросът тук е какъв е смисъл детето да получи 11 двойки? Какъв е смисъл? Тук няма смисъл. В смисъл деца вика, може да му ги напишат още 15 септември 427 двойки и той си отиде вкъщи. Проблемът е, че обаче ние не сме и предоставили система по интеграция на деца, които не пишат, не говорят на български, за учителите, които те да имат стройна система. Влиза едно дете, установява се, че то не може да пише на български. И първия месец, това втория месец, това третия месец, това четвъртия месец, това. И знаете ли какво става? Грандиозен конфликт. В момента искам да ви кажа, че просто всички се избият. Учителите се чувстват, детето има
наказание за за уронване престижа на учител, за това, че просто на теста си е написал I don't understand. Има в момента наказание за уронване престижа на учителя. И разбирате, нали, че ние влизаме в този конфликт и те да учителите казват, ние направихме всичко, което можем, родителите казват, че ходят, че ги заколат, детето реве. В смисъл, той е някакъв ад. Просто защото не сме обяснили на всички тези хора как да комуникират в тази система. Няма доста училища, само да вметна по същия начин, училищата, цели групи с същия проблем, нали, който... И сега, как това нещо обаче е интердисциплинарен проблем. Той е по-скоро социален проблем, отколкото образователен проблем. Наистина, защото социалната дейност по работата на всички тези хора заедно, как те заедно да намерят път към образованието, не може да... Училището да е единствената институция, в която всички учители трябва да могат всичкото, не е възможно. По отношение на гражданското образование и по отношение въобще на какво се изучава пак в училище, аз пак ще се върна на това, което каза господин Старибратов. Ние, разбира се, можем да спуснем всякакви неща. Той има гражданско образование, но всъщност какво ще научат децата в училище в първи, втори, трети, четвърти клас по отношение на управлението на държавата, по отношение на това какво е данък, по отношение на това какво... Наистина това е в силите и в правомощията на учителите. И тук въпросът е вече, нали, до каква степен, нали, е важно да се знае как се прави ДДС. Почти никой не знае България в интересния света на само децата. Има го 6-ти клас по математика. Да, така че който иска може да го научи. Значи, относно гражданското образование, някога имаше тенденция да се започне много активно. Проблема дойде от другаде, че, да кажем, и директора е комунист, подготвя 5 души по история и по география учители, които въвеждат точно такава тенденция. И какво гражданско образование има? Именно за това се спряха. Там имаше много подобни неща. Те бяха в философския цикъл и всички те бяха изкарани именно поради тази причина, че тенденцията се засилваше все повече и повече като политизация на... Като злоупотреба с това нещо. Ами за тях не е злоупотреба. Те са убедени в това директорите, убедили са и колегите. То е работено. То е работено. Ако не е работено, те няма да тръгват. Но във всеки предмет учителя може да бъде наистина проводник на някакво гражданско, защото има винаги възможност да бъде дадена някакъв нюанс от живота. Това е абсолютно възможно. Добре, двете дами направо заедно да си зададат въпросите, за да не... Нали, вие да? Ами аз имам такъв въпрос. По принцип, образованието трябва от 3 субекта или четвъртия вече в по-късен етап, но в началото, нали, това е училището, учители, в центъра на системата детето и от другата страна родители. И при нашето законодателство, поне до когато следих, нали, участието на родителите в тази система е минимализирано, да не кажа хич. В френската система там родителя участва абсолютно много адекватно и много ежедневно. Какво се прави в тази посока? Излезе един закон преди 7 години, или напомня на ГЕРБ, който още нещо щеше да направи и който, като го прочетахме, нали, никакви права нямат родителите, изобщо никакво участие. А пък всички знаеме, че когато в центъра седи детето, нали, и родителя би трябвало да има участие, особено в по-малката възраст. Това ми е единия въпрос. И другия е какво се прави значи, имала съм допир до френската система, там се учи много интересно, особено в по-малка възраст. И това е много важно, защото в този свят, когато нещата толкова са напреднали, сега и ние имаме интерактивни кабинети, но те стоят заключени, защото може нещо да се развали.
има такова училище, мога да го назова, да, там кабинета е заключен, защото някой нещо да ни победи. Сега, вероятно има и много по-хубави примери, но като вие сами казахте, в 5-ти клас децата изключват, моето наблюдение е същото. И това е не само защото им се сменят много учители, но и защото се учи изключително неинтересно в нашето училище. Като общо, има ли нещо, което се прави вече? И дамата да каже, нали? Да, кажете и ви, да. Ами аз всъщност исках да кажа, че това, което целият разговор ми е много интересен, защото през цялото време се пропуска детската градина, която всъщност... Как аз с нея започнах? Всички детски градини са общинска собственост, докато училищата са държавни. Общинска и държавна. Да, има, но по принцип... И държавни. Аз, например, тъй като съм била директор на детска градина, на мен работодателя ми беше директно кмета на града. Договор ми беше с кмета. Така че всъщност детските градини са си част от образователната система, но никога не им обръща внимание. Трябва още от тогава, оттам да започнат промените. Аз, между другото, станах директор през далечната 1993 година. И това бяха първите демократични конкурси, с конкурс съм назначена. И тогава всички тези неща, които сега ги обсъждате, бяха факт. Защото СДС-тът ми беше дошъл, нали, там ентусиазъм имаше. Така че 3 дена ни бяха, всъщност имахме психотестове, на няколко, 2 дена всъщност бяха различните тестове. По пригодност, познания, трябваше да знаем наизуст кодекса на труда, след което имаше събеседване с заместник-кмета по образование, двете инспекторки, които са вече от държавната структура. Изобщо, защо трябва да отиваме наистина на топлата вода, като тези неща сме си ги имали, както бях задължена после като станах директор, и аз заради това учих организация и управление на образованието като магистратура в Пловдивския университет, за да мога да се защита позицията, защото бяхме длъжни тогава. Просто си имаше такива изисквания. Това се случи, после не знам. Просто трябва наистина да се използва цялата система на света, защото съм работила в френската система в Ангола, в Америка съм била учител, после лиценз като директор. И има толкова положителни неща, които могат да се вземат. Това, което каза Георгия в Америка, например, аз непрекъснато в час имах поне 5-6 човека, които влизаха за нещо, да помагат, да ми правят копия, родители активно, не само родител всъщност. Всеки, който има свободно време, примерно разни пенсионери, които няма какво да правят, идват да ми помагат с едни деца, които имат нужда, примерно, допълнително да четат, други да смятат, деца, които имат образователни затруднения някакви. Всички тези неща са си факт, защо не ги използваме, аз винаги съм се чудила. В Франция, между другото, в Нанси бях при едни приятели, в Нанси. Нанси. Да. И тя ги задължаваха, родителя трябваше поне 10 часа да бъде на срок в час. Като влезат, това е от 1 до 5 клас, родителя трябва да присъства, да намери време, да присъства. Не само това, има едни тетрадки с цялата програма за триместъра и всеки родител записва къде ще се включи. Тук не можеш. Което е много елементарно и лесно. Аз не мога, например, моите племеници имаха проблем с английски, аз предложих на учителката, може ли да влезна да ви помагам? Край краища, аз съм действащ учител от Америка. Ако аз не искате да ме ползвате мен, то кой? При това имам сертификат, това, което казвате, английски, English за second language, нали, да предавам на децата. И тя казва, не може, госпожо, ние нямаме в нашата система, нямам право да ви допусна в час. Искам да ви кажа, че да вземем само едно нещо предвид. Общо взето човек, хората се делят на хора, които са част от гражданското общество и хора, които са част от Министерството на образованието и науката. В момента, в който хора от гражданското общество влязат в системата на Министерството на образованието и науката, се озовават в един друг свят и това е света на милиардите жалби. Цялата система е задръстена догоре и това ви го казвам. Ние не можем, в смисъл, в Министерството си говоря с колеги,
Те не могат да изплуват, за да направят каквато и да е нормална политика, защото от сутрин до вечер решават единични казуси на скандали и разправи между родители, учители, деца и учители, учители и учители, директори и учители. И аз ви го казвам, защото аз съм постоянен, аз като народен представител, много от хората пишат и на мен. И съответно веднага този случай трябва да отиде ти си. И хора, които са си отдали живота да подобрят системата в момента, в който влязат в Министерството на образованието и науката и поработят няколко месеца там и с такова, ние не можем, денонощни хиляди съдебни искове от родители към училищата, непрекъснати истински злоупотреби с правомощия на учители, истински злоупотреби с родители. Ето сега един родител фанал един учител, набил го хубаво, обаче го набил зад камерата. Защото вече, хубаво. И сега, и в момента, в който, защото толкова са обострили нещата, че на повечето от места, говорят на 80% от местата, не на всички, с учителите, ако им кажете, отидете и им кажете, искате ли сега тук родителите да дойдат при вас и вие всички заедно да започнете този образователен процес, всички тези хора просто си подадат оставките и ще си Веднага. 140 сигнала на час. Аз ви разбирам, просто ви казвам докъде сме се докарали. Аз просто казвам докъде сме се докарали. Просто да го имаме предвид, че ние за да се направи този голям завой, той е много голям завой, и да се сближат тези две, ние трябва системно да работиме, а истината е, че хората, аз ви казвам, това е денонощно. РУО всъщност то не прилага политики, то не се занимава с подобряване качеството на образование, то се занимава с ходене и наказване, писане на административни протоколи. Да, те предварително ги подготвят и знаят точно към кой какво трябва да приложат. Да. Имам един въпрос, който не е пряко свързан с системата на образование. Той възникна по време на последните месеци, когато обсъждахме и предизборната кампания, съответно идеите ни за управление. Той е свързан с масовия спорт и с липсата му в Пловдив, буквално това е тя. И протикаме да ви задавам този въпрос във връзка с това, че училищата са затворени. И защо училищата в Пловдив са затворени? Аз живея в район Централен, квартал Съдийски, училището в момента се казва вече Дюшо Джидеков. Има страхотна спортно игрище за футбол. Направиха също такова и за баскетбол. Изключително добри. Това училище свършва учебния процес и то заключва. Мога да му отговоря, да. Всички деца в квартала прескачат огради. В София вече отключиха дворовете преди един месец. Това няма. Целият проблем е, че директора продължава да носи отговорност, ако нещо се случи, както при мен се случи, значи играеха футбол, точно така затворени, и детето прави сърдечен пристъп. Директора го разкарва 3 месеца, лично мене, защото те са играли, но всичко, което е в рамките на училището, директора няма значение дали е извън учебно време. Да, почваш да обясняваш, че няма как да въздействаш. Ако има някой, който да носи отговорност за материалната база, всички училища ще са отворени. Няма проблем. Много пъти съм казал на родители, на комши, там имаше един полковник, който дойде, отключваше и заключваше. Но през цялото време стоеше там. Тоест, ако има някой, който да стои и да наблюдава нещата, никакви проблеми няма. В случая общинска охрана не може да бъде ангажирана с този процес до 1-часови диапазон. Да кажем... Служители на общинска охрана да наблюдават всеки двор и всяко училище, докато децата тичат в него. Ама те не могат да носят пак отговорност. Смятам, че говорим за абсолютно всички училища. Въпросът е, идеята беше така, когато разсъждавахме училищата да могат да бъдат обособени като едни зони за достъпен спорт, за определени квартали. Не всички училища, по някакъв начин общината да съдейства. Те, да, разбираме, съответно долу да бъде абсолютно легитимни и това нещо няма как. Значи ние физкултурните салони си ги, значи когато има някакви спортни мероприятия, значи дали ще бъдат наши колеги или ще бъдат външни, ние ги давахме, нямаше никакъв проблем, но има някой преподавател, който стои там, който се е ангажирал. Съответно, дали ще бъде поето от федерация, много често федерациите, значи волейболната федерация, поемаше 3-4 дни в седмицата и събота и неделя задължително използваха салона
и покриваха разходите. Те не са кой знае каквито са определени от общината най-често. Разходите, те ги покриваха. Това не е проблем, но дворовите да останат съвсем отворени е много сериозен проблем. Ние ги бяхме отваряли няколко пъти. Те дори да са затворени, стават свърталища на съвсем различни. Да. Ако няма човек там, няма как просто да бъдат отворени. Много пъти сме канили родители съответно да поемат отговорност. Оказва се, че дори и да поемат, това не значи, че ги носят отговорност. Да, значи, моля. Иначе няма проблеми. Ако общината назначи хора, които казват тези 10 или 15 училища, ще бъдат отворени в този диапазон от време. Това не е проблем. За някои райони това е много окей. За район Централен, примерно, категорично не е добре. Значи тук поне 20 пъти имаше много сериозни, как да кажа, мероприятия, които бяха свързани с алкохол, наркотици, именно защото бяха оставени без наблюдение. Всичките училища имат видеонаблюдение, но това не помага. Тоест някой трябва да стои да го гледа това видеонаблюдение, а то няма кой да го гледа на 54 училища в Пловдив. Да, чего искаш? Исках да кажа, че тук комуникацията и постоянната работа с хората, които са пряко заинтересовани от добрия вид на градската среда е изключително важен. Когато ние поправяме и ремонтираме нещо, това трябва да стане видимо за всички хора. Те да бъдат включени в процеса. Например, градинки, междублокови пространства, училищни дворове. Когато хората станат част от това нещо, те почват и да го пазят. И когато общината покаже отношение и не оставя едни неща разберени и изчупени с месеци и години, а отиде и ги отремонтира и ги оправи веднага, хората забелязват, че някой го е грижи за това нещо и самите граждани започват да са участници в контролиращия процес. Това стъпка по стъпка може да доведе до едно по-добро отношение към общата материална база и градска среда на всички, така че да се стигне до там, че училищата и техните свободни пространства, предлагащи спорт, да бъдат отворени за едни хора, които се държат нормално човешки, пазят нещата като свои и като свой дом. Всичко е въпрос на... Това също е част от гражданското образование, въпрос на комуникация, въпрос на допитвания до хората, въпрос на постоянно общуване с тях, а не капсулиране в ролята на управляващ, който дава заповеди. В тази връзка имаш ли представа колко хора се трудят в общинска охрана? Защото аз да виждам как се съдят и се приказват на... Не знам. Весите може да кажа. Това не е решение. Това не е устойчиво решение. Общинска охрана всъщност е много важна. Общинска охрана, те са... Хайде да не говорим. По-добре да не говорим. Сега. Много хора сме. Това е тема за... Моля? Един въпрос още за храната в училище. Да, и нека да е последен. Да. Храната определено ще трябва да се промени начина на хранене. Най-вероятно ще има... Вие сте запознат с френската система, доколкото разбрах. Аз също съм запозната. Там има страхотни примери в това отношение. И дали Пловдив, защото това е за региона, свързано е с региона, като производител на качествена храна в региона, тя ще влезне в училищата. Със сигурност ще влезе. Със сигурност ще търсим комбинация между двете. Тоест, че няма как да стане изведнъж. Тоест, общината ще има ангажимент за определени продукти, за определени неща, които ще прави обществени поръчки и ще търси най-доброто. Но най-вероятно ще има и възможност самите училища да си организират някои от храненията, т.е. някои от доставките, за да се хранят наистина качествено. Аз като човек, където се е сблъсквал с храненето, хранене на кетъринг не е за децата. Това е категорично. Тоест, това няма как да бъде качествено хранене.
и ще се търси вариант като в Троян, примерно, където сами си произвеждат училищата и учениците. Има градско стопанство за храни. Да, това е много често срещано и във Франция, за което споменавате. Те си правят сами опитни полета. Опитно поле, да, задължително, и това мисля, че може, но това не е, пак казвам, това не може да бъде изхранване трайно. Тоест Пловдив не е Троян и няма как да се случи. Но може да се търсят производители, които предлагат наистина качествени храни. Да, защото обществена поръчка, на която търсим най-ниската цена, винаги ще бъде и най-ниското качество. Също така трябва да отбележим, че ние знаем и помним, че имаше емблематични примери на злоупотреба и корупция с изхранването на децата в училищата. Специално в моя район това беше голям скандал и това в никой случай няма да го допуснем повече. Да. Много ви благодаря, че дойдохте. Много се радвам, че бях с вас. Беше страхотно. И успех ви желая. Успех на Пловдив. Айде, господин кмете. Ако не на 29-ти, то на 5-ти.